Какво мислите? Трябва ли да се използва конопа в медицината или трябва да остане забранен? Така наречената Марихуана. Вижте какво сега. Много противоречиви мнения има. Че в малки дози било нещо като медицинско, което може така да ти облегчи болките. Не мога да ви кажа, раздвоен съм. И едното и другото, обаче да не се злоупотребява. И да си дам мнението след тази файда. Има си по-учени глави, къде да го мислят това. Достатъчно украдна държавата, нека крадат и конопа. Според мен трябва да се използва, но в определени граници, защото хората са склонни много да злоупотребяват. Трудно ми е да отговоря конкретно на този въпрос, но въпреки всичко, ако все пак медицински лица са решили, че би могло по някакъв начин да помогне, защо не? Може би трябва, но трябва да е доста стриктно, нали, да се спазват някакви норми, да не е толкова лесно, да не може да се злоупотребява с това, може би да не може всеки да се представи за болен и да го използва и може би има хора, които наистина се нуждаят, но аз лично не съм привърженик и не знам. Чрез него много хора се церат. Вместо да ходят на минерални бани, те си взимат коноп. И конопа го слагат да го се кисне и след това се мият с него. Действително си заслужава човек да я използва и не е това, което масово се коментира за конопа, че вреди на човек. Съгласен съм, стига да може да се контролира. Смяташ, че трябва да се използва, нали? Не трябва да... Вира се, много хора дребността са го използвали. Основно за медицински цели съм много съгласен да се използва, защото има нужда. Разбира се, имаме малко грешна идея за канапа по принцип, но за медицината според мен не би било нужно. Не знам какви са ефектите, дали има наистина позитивни ефекти. И ако болници се нуждаят от това и им помага, по-добре да се използва. Би било хубаво, но само за медицински цели. Не трябва да се прекалява. Не трябва да се прекалява, защото не е като кокаина.